Лек апдейт относно криптото, че имаше въпроси насам натам, какво мисля и така нататък. Примерно, днеска ми падна информацията, че всеки е одобрила опции върху ETF-а на BlackRock върху биткоин, с което всъщност се разширява обхвата на дериватите и на инструментите, които могат да се търгуват. Тия въобще асет класа крипто се доближава все повече и повече до traditional класовете, което си идва с плюсовете и минуси. Съответно, с опциите особено има варианти за печалба, нали, разширяват се възможности, имат възможност институционалните да хеджират. Пак зависи от обема и обема, който се търгува, но за сега има приличен обем според мен. Така че it's fine. Според мен предстои доста по-широко възприемане на асет класа. Това е.